Нощен хоризонт. Здравейте, дами и господа! Вие сте с Нощен хоризонт. На пулта с Слав Бистрев и Иво Гълъбов. Музикален редактор е Виктор Димитров. Аз съм Петър Ненов. На гости тази нощ ще ми бъдат Ели Тодорова и Алош Шакутов от Бра Клиник. Ще говорим за кампанията им за борба с рака на гърдата, за това колко умеем да се грижим за здравето си и със сигурност за още доста неща. Здравейте, много се радвам да ви видя в това студио. Как се чувствате? Много добре, мерси за поканата. Доста свежичко. Супер ще сме, се да. представите ли малко по-подробно? Разбира се, да. Аз съм от 10 на години се занимавам с така наречения брафитинг, нещо ново за България, което въвеждаме тази година за пръв път за българските жени. Идеята на брафитинга почва от Великобритания и най-важното там е, че всяка жена е много различна, много индивидуална и вярваме в това, че не може всички да влезат в една гама от 10-15 размера сутиени, които се намират на пазара. Във връзка с това подходът при избор на сутиен трябва да е много индивидуален. Много е важно за здравето на гърдите жената носи правилния размер сутиен. И аз заедно с съпругата ми се занимавам с това нещо вече от 10 години. Първо в Полша, сега тук. И се стараем да разпространяваме тези знания, които сме придобили с времето и да ги споделяме с жените чрез нашите консултанти. С надеждата, че всяка една от тях в един момент ще знае как да се грижи най-добре за себе си и за здравето си. Да, аз всъщност аз работя заедно с Алоша и се занимавам, така вече сме в бизнеса с бельо и точно това, което Алоша разказа, опитваме се да изберем най-подходящото бельо за всяка дама, като се опитваме и да ги информираме за здравето им, как да се грижат за здравето си и въобще всички стъпки, които трябва да предприемат, да се чувстват и изглеждат добре. Както казахте, и двамата, слава Богу, че ти дойде, защото с Алоша щеше да е малко странно двамата да си говорим за сутиени. Трябва и женска гледна точка, определено. Хайде да започнем от благотворителната кампания, която организирахте за борбата срещу рака на гърдата. Разкажете за нея и разкажете защо решихте да направите. Кампанията се казва "Докосвам, побеждавам" и с нея се опитваме да промотираме или да разпространяваме информация за това колко важно е профилактиката за здравето на гърдите. Дали във връзка с рака, дали във връзка с други заболявания. Много е важно всяка жена, бидейки модерна европейска жена, да се грижи за здравето си, да не чака на това някой друг да помисли за това нещо вместо нея. Има два основни стъпки във връзка с това, които ние препоръчваме. Първата е носенето на правилния размер сутиен. За съжаление се оказва от едно изследване на Портсмут университет в Великобритания, че 95% от жените по света носят неподходящ размер сутиен и много от тях не го осъзнават. И ние тук за 6-7 месеца в България сме забелязали, че това е факт всъщност и при нас. Може би сме имали 2 клиентки, които са влезли с правилен сутиен. Проблема с грешния сутиен е, че той освен болки в гърба, в раменете, мигрени, раздразнение на кожата, може да предизвика много сериозни увреждания в гърдите, които могат в последствие да предизвикат по-сериозни болести, включително и рак на гърдата, като примерно запушване на лимфни канали, които предизвикват токсините, които изчистват лимфните канали, да бъдат задържани в гръдта и по този начин повишаваме риска за някакво раково заболяване. Също всякакви травми в гърдите повишават риска от рак, затова първата стъпка, която ние препоръчваме, е правилния сутиен. Втората стъпка всъщност е профилактиката, която ние искаме да популяризираме, като идеята е, че всяка жена всеки месец трябва да си прави един самопреглед. Ние всъщност това популяризираме. Приготвили сме, раздаваме указания за самопреглед, които се слагат под душа. Имаме видео, където показваме как се прави. Идеята е, че всеки месец, по едно и също време, 3 дни след цикъла, трябва да застанеш, да се погледнеш в огледалото, да провериш дали има някакви промени в гърдите, чисто визуално първо, а после и чрез едно
по един специален начин се пипа кожата, така с 3-4 пръста последователно трябва да се опипа хубаво, да се проверят лимфните възли, дали има някакви образования, бучки, като естествено хубаво е това да се прави всеки месец, защото ходенето веднъж годишно на доктор е, нали, това е което препоръчваме, но между другото, между тези прегледи, които правим при доктора, е много важно да се преглеждаме всеки месец, за да може максимално рано да открием, ако има някакъв проблем, понеже колкото по-рано е открит рака на гърдата, може той лечим в над 90% от случаите, което е един страхотен процент за ракови заболявания, просто наистина трябва да се открие на време. Докосваме равно на побеждава. Наистина ли така се побеждава? За съжаление няма открита ясна причина за рака на гърдата и всеки специалист ще го потвърди това нещо. Във връзка с това профилактиката е единствения начин да се предпазим от тази болест и затова според нас докосването, от което за съжаление се оказва, че много жени се страхуват или срамуват, може наистина да спаси живота и да победи една много коварна болест. Няма нищо страшно в това нещо, да открием някакви промени в гърдата си. По-добре е те да се консултират на време. Повечето бучки, които ще се открият, няма да са рак. Но винаги е добре консултация с специалист, тъй като не можем сами да определим дали това, което откриваме, е вредно или не е. Нашите брафитин консултанти също са обучени от онкоспециалист от Националната онкоболница в София за това как се прави самопрегледа и те ще споделят през цялото време, по време на брафитин консултациите, тези знания с дамите, които идват при нас. Идеята е да информираме максимално много жени за това как да се грижат за себе си. Ние няма да ги диагностицираме, не сме специалисти в тази област, но искаме да споделяме тази информация за това как могат сами да се преглеждат. Да. Всъщност изпускаме да кажем, че октомври е световен месец за борба с рака на гърдата, което всъщност вдъхнови нашата кампания и през целия октомври ние ще даряваме част от приходите си за благотворителност, подкрепяме благотворителната инициатива за живота, които събират средства за апаратура за Националната онкоболница. Също така ще раздаваме тези указания, които споменах за самопреглед, раздаваме пандалки. Въобще опитваме се наистина този месец да сме максимално активни, за да може да достигне нашето съобщение до повече жени. Как преминава кампанията до сега? Има ли интерес подобаващ? Честно, дамите са много позитивно настроени. Абсолютно всички, които чули за кампанията, много ни хвалят за това, което правим. Казват, че инициативата е страхотна, че е много позитивна и ние стараем да бъдем много позитивни в подхода си към жените. Включително видеото, което Ели спомена, сме направили с мъж модел, на който показваме как се прави самопрегледа. Идеята беше да погледнем с едно намигване на окото, с усмивка на този проблем и да покажем на дамите, че самопрегледа не е страшен, може да е дори забавен или приятен. Освен това, целта също на това видео беше да е по-популярно в интернет медиите и каквито и други медии, които може да се излучи. Опасността от показване самопрегледа на женска град би била, че най-вероятно никъде нямаше да се излучи това видео. По този начин избягваме тази пречка и надяваме се много дами да го погледнат. И третото, което е, надяваме се да привлечем вниманието на младите жени, младите момичета, които много често си мислят, че този проблем не ги засяга тях. Това е болест, която застрашава мама, баба и така нататък. За съжаление, в последните години се оказва, че не е така. Възрастната граница пада все повече, влиза в 20-те години. И последиците много често за младите момичета и жени са много по-сериозни, тъй като се откриват проблемите на много по-късен етап, поради липсата от профилактика в общини. Добре, защо един салон за бело поде такава инициатива? Нали работа всъщност такава инициатива да бъде подета от лекари, да бъде популяризирана от лекари? Ние именно защото сме салон за бельо и за нас дамските гърди са ни много близки до това, което правим и до нашия бизнес и искаме да се грижим не само за красотата, но и за здравето им. И точно защото толкова често виждаме дами в неподходящ размер, ние консултираме всички жени какво трябва да носят, колко грешно може всъщност един сутиен да седи, как един банел, който се впива некъдето трябва,
е голям проблем. И всъщност така, грижейки се по-малко за нашите клиентки, установихме, че има една малка дезинформираност. Много от тях не знаят как да се грижат за здравето си или чували са нещо, но както и Алеша каза, има един страх да се прегледат. Ние точно за това решихме, че е много важно да направим една такава кампания, която много позитивно, по забавен начин да помогне на всички жени да се чувстват малко по-комфортно с темата. И разбира се, както отново Алеша каза, сутиените всъщност са правилният сутиен е първата стъпка към здравето на гърдите, втората е самопрегледа и после редовните прегледи при доктор. И така съвсем логично се случи тази кампания за нас. За мен е странно, че никой от тази сфера на бизнес или каквото ще да е предвид белото до момента не е правило нищо във връзка с рака на гърдата в България, което е много странно, тъй като тази тема би трябвало да е най-близка до нас. Ние сме този тип хора, които работим най-често с... Не лично аз, това звуча странно, но консултантите в нашите салони са хората, които работят най-близо до женските гърди и най-често виждат какви са последиците от една грешна грижа за гърдата. Много ли е трагично положението? Най-трагично е липсата на информация и някой път игноранцията на някои дами към тези проблеми. Има и доста неприятни последици някой път, неща, които сме чували, че са виждали момичетата. Някои дами гърдите им просто са деформирани вече от носене на подходящи сутиени. Идват дами след операция на гърдата, примерно след рак, мастектомия и си признават, че са си виновни в общи линии, защото не са се преглеждани, не са ходили на редовните прегледи при специалист. Но за тях вече е късно, за съжаление. И това е най-жалкото и най-трагичното в този случай. Добре, сега предлагам да прекъснем малко нашия разговор. Въпроси към Алеша и към Ели. Вие какви проблеми срещнахте в тази кампания, която правите в момента и в работата си като цяло? Може би първото, което трябва да кажем е, че все още в България е малко табу това да се говори за бельо, за гърди, за сутиени и оттам вече за рак на гърдата по някакъв доста спокоен, откровен начин, съвсем директно говорим за първо за белето и после за здравето на гърдите и срещаме от време на време хора, които ги притеснява това, че толкова спокойно говорим за това, но това не бих казала, че е много често срещано като явление. Важно е наистина просто трябва да информираме жените с това, с което ние се занимаваме, че няма нищо нередно в това да говорим за женския бюст, за здравето на женския бюст и че всъщност това е една съвсем нормална тема, с която може да говорим спокойно. Относно кампанията, това, което се срещаме често и което мен ме изненадва, че много медии не са склонни да подкрепят една благотворителна кампания безкористно, което е наистина жалко и странно. Надявам се това да се промени в нашата държава скоро. За съжаление, не всичко зависи от нас, но ние правим каквото можем, стараем се да достигнем до най-широка аудитория от дами. Но както Ели каза, от друга страна, пък относно здравето на гърдите и правилни сутиени и така нататък, също сме имали много странни ситуации. Аз споменах по-рано, докато не бяхме в ефир за случката, когато търсихме фирма, която да разпространява брошурки, показвайки как би трябвало да изглежда правилния сутиен, какви грешки се правят и така нататък. И получихме информация, че това е много деградиращо за жените в България и да не биха правили такова нещо поне от 2 или 3 фирми, което за мен беше малко шокиращо, идвайки от чужбина след дълго време, когато не съм бил в България. Но явно това са неща, с които трябва да се приборим и продължаваме напред. Най-фрапантната ситуация или случай, с който сте се сблъсквали? Аз лично, започвайки работа в Бара Клиник, бях доста изненадана, когато ми казаха, че че
правейки една демонстрация върху модел на бански костюм, така на витрината на нашия салон за бельо, сме получили коментар, че има нещо нередно в това и че сексуално и пошло. Било пошло, което не знам, понеже и аз съм учила в чужбина и просто това е нещо толкова нормално в модата, в бизнеса, в бельото, нали, по някакъв начин трябва нещо интересно да се случва, да се направи, да се раздвижат нещата. И все пак по-бански, мисля, че всички дами са по-бански на плажа. Какъв е проблема това да се покаже модел по-бански? Може би има много по-фрапантни случаи. А и в крайна сметка на модела това е работата. Ние сме в бизнеса с бельо. Просто не мога да си представя как и то, примерно, не е било нещо сексуално. Тя просто седи. Тя седеше на един шезлонг и четеше изписание. Да, в смисъл... През 3 часа. Той беше работа и пише вода. Наистина просто явно има още едно така леко мислене за това, че бельото трябва да има нещо сексуално, но ние се опитваме да го променим, за момента да се справяме и работим по въпроса наистина да разчупим нещата. Вие слушате Нощен хоризонт. Аз съм Петър Ненов. Телефоните, на които можете да ми се обаждате, са 0875 193 789, 0889 202 207, както и 02 963 1565. Скайпът е Нощен хоризонт, темата състрадание. Аз продължавам разговора си с Ели Тодорова и Алеша Сакутов от Браклиник. Докато не съм забравил, как човек може да се свърже с вас, да помогне на благотворителната кампания, която движите в момента? Значи най-лесният начин да се информират хората повече за това, което правим, е да отидат на сайта на кампанията, който е www.dokosvam.bg. Съвсем лесен сайт. Там ще намерят повече информация за самопреглед, за това, за това как да изберат правилния сутиен и също така как да могат да подкрепят благотворителната кампания. Благотворителността се казва За живота и всъщност най-лесният начин, по който могат да я подкрепят хората, е като пратят СМС с текст DMS за живота на един дарителски номер 17777. И пак казвам, те събират пари за животоспасяваща апаратура за Националната онкоболница. Мисля, че е хубава кауза и се надявам много хора да успеят да подкрепят. Като я поде тази тема, преди малко говорихме, докато течаха новините, има ли изобщо благотворителност в България? Малко. Аз лично мисля, че не е достатъчно добре развита благотворителността. Хората са много съпричастни. Когато се направи една голяма кампания, мисля, че голяма част от хората пращат СМС-и, нали, вдъхновяват се. Така както наскоро имаше случай за всички бежанци, хората се втурнаха да даряват дрехи. Наистина, като население имаме така съпричастност, но мисля, че самите кампании биха могли да са по-креативни, по-положително настроени, малко с по-леко око да се погледнат на тези неща, не да вечно да депресират и да са малко точно плашещи, защото на Запад отдавна е открито, че това не помага, нали? Това, че ще стреснеш и оплашиш някой. Мисля, че по-трудно ще можеш да вдъхновиш някой да се прегледа или да се погрижи за здравето си, отколкото ако се направи по малко по-различен, по-разчупен, по-забавен начин, за да наистина да достигнеш до максимално много хора. Ама българин е свикнал, поне по мое наблюдение, че като го стреснеш, като се оплаши, и тогава започва да предприема нещо за себе си или за околните, не знам. При мен лично не действа. Ние поне сме забелязали, че дамите, които идват при нас много често, самото хора ни казват, аз не се проявлявам, защото се притеснявам, че ще открия нещо. Точно това е целта на самопроверката, за да открием нещо на време, но явно мисленето на жените е точно такова, че от тези всички кампании, които са много негативни, са ги настроили негативно към самата мисъл за самопрегледа и просто се страхуват, че могат да открият нещо, къде да се окаже рак. Те и да не го открият, то е там. Ако е там. Така че по-добре да го открият на време, отколкото не. И няма от какво да се страхуваме. Мисля, че
за да е живота ми позитивен и по-дълготраен, просто трябва да се настроим позитивно към грижата за себе си. Хайде ми разкажете малко по-подробно за този самопреглед, за онези, не знам как да ги нарека, неща, силиконови с избучки вътре, за които стана дума. Ние в България не сме ги виждали, дори към онкоболница, с която работим доста близко, няма такива, но виждали сме ги в чужбина. Това са едни макети на гърди, предполагам правени от силикон, имитират истинска гърда има примерно една здрава и после няколко, които показват различни стадии на развитие на бучката на рака вътре в нея. При различни обучения, ивенти, които разпространяват идеята за профилактиката, се използват, за да могат хората нагледно да проверят сами за себе си какво трябва да търсят в гърдици, като усетят нещо, какво е според най-вероятно това. Странното за мен е, че ние не можахме да ги открием в България, тъй като абсолютно навсякъде в Западна Европа съм ги виждал, не само в Западна Европа, и в някои източноевропейски страни. И жалкото е, че да, има много кампании и чист български ще кажа ево на тия хора за това, но и се събират пари за апаратури, за различни такива цели, но преклено малко се говори за профилактиката, според мен, при различните болести. Не само рака за гърдата. С различни болести профилактика винаги е един от начините да избегнем болестта. И за съжаление при нас малко се говори за това нещо и когато се говори е страшно плашещо и депресиращо. И отблъска често хората от всякакви действия. Знаеш ли, Алош, искам да поговоря с теб за нещо друго, като с мъж. Мисли ли сте да правите някаква кампания или нещо по-специално за борбата с рака на гърдите, но при мъжете, защото и това се оказа голям проблем? Ние се надяваме видеото, което сме направили с мъжа, на който показваме самопрегледа, да докосне и мъжете по някакъв начин. При тях риска от заболяване е много по-малък, изключително много по-малък, отколкото при жените, но пък за сметка на това раковите образования при рака на гърдата при мъжете са много по-агресивни и смъртните случаи са много по-чести, когато се случи такова заболяване. Затова да не забравяме, че това не е запазна болест само за дамите. Абсолютно мъжете също не е лошо да се преглеждат от време на време. Връщайки се на отношенията мъже и жени при рака на гърдата, една такава интересна, може би любопитна информация е, че много често се случва именно мъжете да откриват рака в гърдите на жените си, защото се оказва, че ги докосват по-често, отколкото те сами се докосват. И ние чрез тази кампания искаме да разпространяваме, популяризираме всякакъв вид докосване. Дали партньора ви ще ви докосва или вие се докосвате, няма значение. Проверявайте се, за да сте сигурни, че сте здрави или ако не, да реагирате на време. Белял за мъже, какво ще препоръчате? Не са Мисля, че на нас не е по-лесно. Мисля, че на нас не е много по-лесно да изберем правилното за себе си. Спецификата просто на женски гърди е такава, че изискват повече грижа и са толкова разнообразни. При нас белята е малко по-лесен проблем, бих казал. Какво най-много вреди на здравето според вас? Сблъсквате се, айде да не кажа постоянно, но често с проблеми. Ние поради точно това, с което се занимаваме, се сблъскваме по-често като нещо вредно с неправилно избрания сутиен. Един от най-честите проблеми всъщност е това, че сутиен е твърде голям, коланчето е твърде широко, съответно се мести напред-назад, протърква кожата. Друг път пък коланчето е голямо, но чашката е малка, съответно банели се впиват в гърдите, не където трябва. Гърдите изкачат на тръба на чашката, банелите стърчат, движат се, като си вдигнеш ръцете, съответно всичко се мести, няма никаква подкрепа, поддръжка на женските гърди. Това всичко, нищо от това не е полезно. Както и Алоша каза, би могло да притисне лимфните канали. Въобще тази механична травма, която неправилният сутиен може да причини,
няма как да е полезна. Просто... Добре, защо се получава това? Какво поговорката там търпи бабо за хубост? Важното е да е модерно, да е ефектно, а пък дали ще удобно или има нещо друго? Причини. Една е липсата на информация и невидението на хората. Друга причина е това, че доскоро избора на пазара беше много ограничен. Имаше сутиени от 75 до 85 под гръбна обиколка, от А до Д, евентуално Е, което са примерно 12 сутиена, 12 размера сутиена на кръст. Аз не смятам, че има 12 вида жени на света, за да влезат всичките в такъв ограничен диапазон от размери. Ние работим с повече от 120 размера. В един модел сутиен. В един модел, примерно. Така че това също е проблем. Липсата на избор на пазара, липсата на свясно обучение на консултантите, които работят в тези магазини, как да помогнат на жената да избере най-доброто за нея. Това са основните неща. Информацията преди всичко и това, което ние се опитваме да направим, да популяризираме идеята на брафитинга и все повече дами да знаят сами какво да изискват, влизайки в един салон за бельо от персонала, който работи там. Сега ми помогни много, ти се моля. Ако реша да отида, за да направя подарък и да купа сутиен, с теб говори тотален невежа, и отида при вашите консултантки, как точно да им обясня и как точно ще ви помогнат на мен? Сравненията тип с различни плодове и така нататък няма да помогнат със сигурност. Със сигурност, да. Или показване приблизителен размер с ръцете ни. Нашите момичета са обучени по такъв начин, че те не биха продали сутиен на някой, който не го е мерил. Че ако някой иска да купи подарък при нас, трябва да купи подаръчен ваучер, който е по-добър вариант всъщност, защото първо дамата ще получи, ще преживее нещо различно и наистина приятно. Ще избере сама това, което й харесва, т.е. няма риска да й купим нещо, което тя в последствие няма да харесва и няма да носи, дори да примерно да се представя, че харесва от начало, но остава това недоволство някъде вътре в нея. Така че мислим, че това е по-добрият вариант и със сигурност ще е удобно и ще е за нея като размери, като модел, тъй като също, освен ние говорим за размери, но модела, кройката също са много важни. Няма идеални универсални жени, няма идеални универсални сутиени. Така че просто трябва да се избере най-добрият партньор за определения бюст, имам предвид сутиена. Определени кройки работят най-добре с определен тип бюстове, и обратното. Така че това също е важен елемент от консултацията. Да, аз бих казала, че като преживяване, получавайки един такъв ваучер за подарък, една жена е задължение вече да дойде при нас, което аз мисля, че е доста приятно като преживяване. Посрещаме дамите с кафе, може би с нещо сладко, разказваме им за това, което се занимаваме, после пробват, което аз мисля, че е едно страхотно изживяване, особено има дами, които никога през целия си живот не им се е случвало в магазин да влезнат и да им кажат: да, имаме перфектното нещо за теб, защото особено за дами с по-нестандартни фигури. То всъщност няма нестандартни фигури, но просто неща, които са малко по-трудни за намиране на пазар, които не влизат в ABC на най-често срещаните размери и просто на тях им е било нон-стоп повтаряно, че нещо не им е наред и те, идвайки при нас и намирайки нещо, което е перфектно за тях, просто мисля, че като изживяване е доста приятно и не мисля, че някоя дама би се оплакала от такъв един подарък. Може би е любопитно да спомене, че при нас една консултация обикновено трябва около 40 минути, някой път до час и половина-два, в зависимост от клиентката, от нейните изисквания и така нататък. Защото наистина консултантките се стараят добро внимание на всеки детайл, на всички нужди на дадената клиентка. Често имаме страшно позитивни коментари. Имахме ситуация, когато дамата излезе с усмивка на уста, избяга през ходната врата и се върна с мъжа си да ни го представи, защото беше толкова одушевена от промяната в себе си. Много такива позитивни неща, които наистина са един голям плюс за нас, които работим там. Но реално самата консултация отнема 10 на минутки да определим размера, но после просто от удоволствие да пробваш и да намираш неща, които ти седят добре, в които се чувстваш красива и така добре. Просто си доста се задържат някои дами. Колко хора обръщат внимание на здравето си? Има ли някаква тенденция към увеличаването на тези хора?
Мисля, че все повече хора обръщат внимание на здравето си. Медиите сигурно спомагат за това нещо. Информацията в общественото пространство, но мисля, че все още е малко, може повече. При мен все още са Ели Тодорова и Алош Сакутов от Браклиник. Един въпрос по-скоро към Алош. От нещата, които видях във вашия сайт, доколкото си спомням, прочетох, че подходящото бельо прави жената по-слаба. Първо, така ли е? И второ, това не е ли измама за мъжете? Не е измама. По-скоро е уравновесяване на нещата. Една жена, особено ако е с по-едър бюст, носейки неподходящ сутен, бюста и не там, където трябва да се намира. Точният сутен и осигурява стабилност на бюста, вдига го високо, подчертава талията и в повечето случаи се оказва, че след една така брафитинг метаморфоза, да го наречем, дамите изведнъж се оказва, че могат да купуват с един размер по-малки дрехи. Изглеждат по-стройно, освен това точният сатиен обикновено е по-стегничък, което предизвиква да ходят по-изправени, поправим стойката и изглеждат по-самоуверени и по-женствено като цяло. Остана още мъничко време, много неща, за които искам да ви питам, но пък се надявам, че пак ще ми гостувате. Скъпо удоволствие ли е това, което предлагате на хората? Предполагам въпрос, който го интересуват доста от нашите слушатели. Удоволствие изобщо не е скъпо. Аз не би го нарекал удоволствие, но много често е и необходимост. Самата консултация, самата информация, с която споделяме, е абсолютно безплатна. Естествено, продуктите струват пари, но един качествен продукт е една инвестиция, особено ако ни дава комфорт и самочувствие. И тази инвестиция, в зависимост от диапазона, кой какво може да си позволи, ние имаме наистина неща за всички. Не знам дали би трябвало да кажа, но примерно от 65 лева до около 100-120, някои по-ексклюзивни продукти. Но един сутен, който струва примерно 80 лева, ако се носи минимум 200 пъти, както мога да гарантирам спокойно, излиза по около 4 стотинки на ден, което е по-малко от едно кафе. И мисля, че изобщо не е скъпо погледнато по този начин, ако ни дава чувството, че сме истински жени и се чувстваме добре със себе си. Пак звучи с нас. Мисля, че също това, което Алош се опита да казва, че си плаща за качеството, като при всичко друго, но както и той каза, информация, която даваме е безплатна, ако вече в последствие може, нали, от някъде друга се мери. Съвет, да речем, към жените, които не могат да си позволят това. Какво бихте им казали? Трябва... Аз не мисля, че има такива жени, честно да ти кажа. Всичко е въпрос на приоритет. Даже сега си говорихме за една нейна приятел, като и казала, че тя не може да си го позволи това нещо, а след около месец и половина си купила чела за 200 лева. Въпросът е какво е важно за вас. И ако смятате, че комфорта и здравето на гърдите ви е важно за вас, не казвам, че трябва всеки месец да си купуваме нов сутиен. Може да се спести по-малко с времето и да си позволим това. Последен въпрос към вас двамата, който задавам на всичките ми гости. За какво мечтаете? Интересно. Интересен въпрос. Аз имам много тривиална мечта, да са ми здрави децата. Да всичко, това е най-важното за мене. Професионално, може би, брафитинга, който е наша идея като цяло, водеща нашите действия, да стане толкова популярен в България, че абсолютно всяка жена да знае как да избере правилно сутиен за себе си. Това е нещо, за което аз си мечтая лично. Аз може би си мечтая всички жени се чувстват красиви, да няма някакви изкуствено наложени естетични идеали, просто се чувстват добре в кожата си, красиви и здрави. Това е. Много ви благодаря за този разговор. Ели Тодорова и Алош Сакутов от Браклиник. Искам да ви пожелая пък аз преди всичко здраве. Вярвам, че скоро пак ще се видим.